Парчета от реалността. Погледнах назад към джипа. Лъчите на изгряващото слънце започваха да вкарват свят в намибийската савана. Върнард, ловния ни водач и Иво доктора, приведени, вървяха пред мен. Стадото орикси бе на щрек, въпреки благоприятния вятър в лицата ни. Песъчливата почва приглушаваше стъпките. Ясно се очертаха дългите рога на един мъжкар. Високата трева не даваше възможност за стрелба от коляно. Върнард постави плавно двуногата пред Иво. Странично застана на около 120-130 метра пред нас, ориксът замръзна на място, предусетил опасността. Аз се казвам Робърт Атанасов, професионален ловец съм, издател на списание Български ловец. Бяхме в Зимбабве, на едно друго сафари и трябваше да стреляме лъв. Имахме лиценз, имахме всичко, но нямахме право да стреляме женска лъвица. Правиме бейт. Бейт е захранката и блайнд. Блайнд е укритието, от което ловците трябва да стрелят. Захранката обикновено се прави от стреляно диво животно, част от биво или диво прасе или нещо, парче от зебра. Като казвам парче, означава минимум 1/4 от такова животно. Иначе не стига, изчезва. Правиме няколко такива бейта и всеки ден ги проверяваме сутринта, докато ловуваме, преминаваме през територията и виждаме какви отпечатъци има от мъжки лъв, от лъвица, от хиени, от леопард и преценяваме дали ни върши работа. И при поредната обиколка видяхме, че на едно от местата има стъпки и от лъвици, и от мъжки лъв. Решихме да изградиме блайнда, така нареченото укритие. То се прави като се слагат няколко опорни кола и около тях се нареждат трева. Това е всичко, което е необходимо, за да те прикрие от съответно хищника, който идва оттам, но той те прикрива само визуално, не те прикрива, ако иска да нападне, минава през тревата, както се минава през трева. Застанахме вечерта и очаквахме да видим лъва. Обаче дойдоха само 2 лъвици. Нощта напредваше, вече падна видимостта до такава степен, че много трудно различавахме силуетите въобще и явно времето не беше в наша полза. Имам предвид, тъмнината не беше в наша полза. В този момент обаче едната лъвица видя или чу нещо и пресече малкото деренце, което беше на около 20-30 метра от нас и дойде право към нас. Тук е много важен момент да отбележа, че когато се прави блайнд, или това наречено укритие, се оставя една греда, върху която да може да се подпре оръжието и много често, за да избегнеш движението, се застопорява с ластик или с нещо друго, така че оръжието да може да се регулира напред, назад и горе-долу в съвсем малък ъгъл, но да не привличаш вниманието на животното, движейки го цялото оръжие. Така беше и в нашия случай. Ловеца, който трябваше да стреля, оръжието му беше насочено и вързано с този ластик, за да избегнем движението, да не го качва всеки път и да го сваля, защото това привлича задължително вниманието на хищниците. Те имат включително остро зрение. Един лунен лъч, попаднал върху цевта, е достатъчно, за да може да се види отражението и да реагира животното. Явно нещо такова се е получило, защото тръгна лъвицата към нас и започна да обикаля около това скривалище, което ние си бяхме направили. То не беше много голямо, беше, да речем, 2 на 2 метра или 2 на 3 метра. Даже си спомням, че имаше една обтяжка, за да задържи един от колчетата. Тази обтяжка беше на около метър от опънато от самото колче. И когато лъвицата минаваше, чух как го закачи с кръка си. Значи не е била на повече от метър от нас. Също така чувах дишането. Тежко. На фона на пълната тишина на саваната, на притихналата савана, това беше много демонично. Ние не можехме да стреляме по тази лъвица и единственият друг човек с оръжие ние бяхме с ловеца, професионални ловец и аз. Единственият друг човек с оръжие бях аз. С една много тежка карабина експрес в калибър 470, сериозно оръжие, но не когато ти се налага да следиш движението по звука.
Въртях се абсолютно безшумно около уста си, застанал на коляно и опитвайки се да предугада откъде идва лавицата. Защото следващата стъпка щеше да е директно при нас. Тя обикаляше буквално на половин-един метър около нашия блайнд. Това продължи може би около 40 минути. Ръката ми направо отмаля да държа пушката, тежката пушка и да се върта колкото се може по-безшумно. Другите бяха замръзнали. Накрая лавицата реши да ни остави на мира и си отиде обратно на стървилището, при което всички си отдъхнахме. И тогава ловецът, с който бях, започна да се смее, така почти на глас. Тихо, внимавай, какво правиш? Смея се, защото усещам колко сме безпомощни в тази ситуация. Ние сме хората с пушките, ние сме ловците, но ние сме абсолютно безпомощни, защото това животно е с един удар може да те убие. То беше на по-малко от метър от нас. Чувахме го как диша и си дадахме сметка колко тленно нещо е човешкият живот. Смятах, че това беше най-ужасният ден. Така, най-много страх съм брал тогава и не ми се искаше да се повтаря. 2 дена по-късно ние отново бяхме в един блайнд, само че на друго място, в друг район, не на същото място, защото се оказа, че мъжкият лъв не е дошъл на следващия ден, така че ние намерихме други следи, направихме нов блайнд и цялата тази ситуация се разигра отново. Само че този път там бяха дошли 3 лъвици. Старата лъвица се засилваше и спираше буквално пред блайнда с реване, което направо ти настръхваха, кокалите ти настръхваха. Засилва се и спира с контра пред нашето укритие. Тя знаеше, че сме там. В този момент двете лъвици, по-младите, като казвам по-младите, това не означава, че са били малки лъвици, просто това беше старата лъвица, се изнесаха и изчезнаха от полезрението. И в един момент аз разбрах, че те стоят зад нас. Целта на старата лъвица е да ни подгони, ние да излезем от откритието си и оттам да ни нападнат младите лъвици. Това се продължи може би около час и половина, които за мен бяха няколко дни все едно. Този страх, който го брах 2 дена преди това, не беше нищо в сравнение с страха, който брах тази вечер. Никаква видимост, не се вижда нищо, пак през нощта става всичко това. Чуваш само как тупкат лапите на лъвицата, как когато удари спирачките, нали, пясъка подава още малко и си викаш дали сега този път ще влезне. Ужасен момент беше. В един момент разбрахме, че лъв няма да дойде, че те са ни хванали в капана. Те си по едно време си отидаха и се върнаха там, където бяхме оставили един бърдавиче глиган, който беше през едно сухо речно корито. Както обясних там, водата, когато се оттегли, остава сухо речно корито, което прилича на огромна магистрала. Излезнахме и тръгнахме, защото пътя ни минаваше буквално покрай стървилището. Но аз вече нямах страх, защото луната осветяваше много добре лъвиците, виждах ги и видимостта беше перфектна. Сухия пясък, жълт, силуетите на лъвиците, макар и да бяха жълти, те се откоряваха вече като по-тъмни фигури. Виждаш ги къде са и аз вървях напред и не ме беше страх, оръжието ми беше в ръцете, но виждах какво се случва. Докато преди това тъмнината и тази неизвестност направо те потискаха. Минахме покрай тях, те се изнесаха, видяха, че нас не ни е страх, но не ни беше страх вече, защото ние можехме да ги виждаме. Преди това те си играеха с нас буквално като с мишки.